от сега как само се пролича. Ние сме брати. Гледам коментар, бе. Да, просто пак посазия да се пуска, иначе... После няма за пуска. Скоро няма да спускам. Бяха двамата вие. Слушай, звънете. Що скипсе? Пари няма тя църква катори. Ой. Да, те без да мърда. Да те гре намър. Направи намърто да видя. О, че имаш кой си не Секси. И аз давам да не обичам да стоя покрай много хора. Много натоварват ме. Чай да посъпа. Аз давам да не обичам да стоя. Чай да е пуснал Сенчо. Секси. И аз давам да не обичам да стоя покрай много хора. Много натоварват мамини. И тук приятел ми Хасан, че много да много натоварват хората. И само търсим бакър, селялсов мият. Тук има за храна, семейство, жената, децата и това. Секси. И аз давам да не обичам. Браво, Леш. Момичетата, търсят. Ще се сетиш. Напред сетиш. Ще има ли клип с Сен и Жони? Който Жони? Абе, брат, викат Хасан, няма се представя. Жони. Аз съм Асен, той и Хасан. Хасан? Асенчо. Асенчо? О, Асенчо. Той Асен. Хасанчо. Аз съм Хасан. Не е предпадна. Ай, моля, че дай да тъкатиличка, ма тук не е OnlyFans, бат. Ай. Марк заби гълнята и му направи клип. Вишо ли? Да. Ами гълнята, само се върни гълнята го вкарам. Маринелка ме си за рожичката, слънце. Искам Видев, кажи на Видев, че го чакам. Да. Видев да знае, че колата му с кобра. Да, Вишо, и на наказателен паркинг. Кажи му, че колата му има скоба. И че я дигна паяка, да се търси колата някъде друга. Наказателния паркинг. Не е на паркинга. Има забрана за една година. Ще добавите ли други хора или ще продължите тримата за Видим на мръса или скара. Само че се Сега, тъй като сме започнали с YouTube, зависи как се развият нещата ли за напред. Няма да се оправя. Продукцията вече следващия човек ще е този, който виждате от време на време, който е Томата, Николай Томов. Да, Решили сме, той ще бъде четвъртия, който ще влезе към нас. В продукцията за сценки. Да. Още какво ще се случи с мен? Само хубави неща ще се случат. Вярвам го. Или може да напуснеш. Не, няма да напуснеш. Къде е комисар Галин? Комисар Галин е на участие в Стара Загора на Кавали. Моля отидете да го подкрепи с нашия човек. Топ е. Фок от Кавали! Чуете на Кавали с нашия човек. Много е топ Галин. Денката ме си върде. Оп, их. Кой го правиш сега? Дракула, братле! Дракула, братле, мощен! Дракула, братле! Се, мана! Не тука. Да, гледам кой има съм. Баща го. Не, той ко-хости. Букария и ние ще влезем да комости. Няма как се ба. Ей, бос. Няма бос. Дай лак. Ой! Оу! Направиш ми. Майко. Дай ли? Доста оля. Братко, да ли пащи? Убират будеш. Where are you from? Това е религията ми. Кое? Дай, чакай, wait a second. Давай, братан. Давай, братан. Ако паднем. Няма позволявате да паднем. Няма да позволявате да паднем. Baby, where are you from? You speak English? I'm a mini obstacle. Wait. Wait a minute, wait 1 minute. Само бая голем.
He have OnlyFans. OnlyFans, that guy. He have OnlyFans. Я не OnlyFans. Я have OnlyFans. Да. Hello, I'm OnlyFans. How about you? Oh yeah, girl. That's right, girl. I'm Mimi Obstacle. How about you, man? Come on, man. Mamma mia. How about you? He's doesn't have words. Коментар. Oh my god. Няма проблеми, може да го объркам от Oh my дискотеката God. на триуиските. На две-три лодки ще го объркам на така. Are you in shock, man? Shock? Само трябва да я няма дамо тази лодка. На триуиските моето объркаме, бърквере. Oh my god. Що да? Listen, that's my guy, people. Don't touch my Марка guy. живо да се направи чеки. Oh yeah. That's right. Yeah, right here. Хора, 3 розички. 3 rolls, people. Още 2 розички. Абе, стига бе, човек. Спри се, Е, бе. Ти вече ме... много. Ама как няма, виж? Браво, хора. Спарахме. След 20 секунди почваме на по 2. Така, 20 секунди почваме по 2. На 3 уиската ще го мисли за бати модела. Ами супер. На 3 уиската ми... Ама виж профилната му друга. Ама то нашко, брат. Те сме фиери. То нашко, брат. То виж кой скочи. Братко, то нашко скочи. Всичко е по 2, пичуй. Виж, брат. Сега почва по 2. Искам атака да го съборим. Събариме го. Оче, Марче ще напусне този сега, прави се брат. Да, бе, не напускам. Всичко е по 2, пичуй. 20 секунди по 2. Всичко е спешил. Всичко е по 2. То атака да го атакуваме. Айде, Генката влиза, брате. Всичко по 2. Генка, брате, ме си много. Той сама. Виж го има. Педалски номера в тай. Що? То не е псовня. Не е псовня. Мерси много за гипсата, ама той човек... Ние бе, ти махна перуката и човека му мина... Да, минало. Той просто се отчая, че губи, брат. Момчета готченци, ще се сетиш, братле. Где ги вадите тия гласове? Ами аз бях 6 години в София. Как беше? В Netflix. Netflix. Не знам вече, аз това молитва да го направя. Олеж, братле! Що се махна косалата му? Он просто губиш и това се махна. Пичове за най-топ фитнеса в Спорт Палас. Спорт Палас вече... Апостолов Кайсър да ти се литко, що те е балс? Що му се сърди? Чай малко, где отиде? Мими, защо си махна косата? Где отиде устройството, чуй? Кое устройство? Ето така ще имаш ме. Его е маска. Не го видя. Оба. Те маска. Минава ти си това. Хора, Казвай последния. спираме лайфа, ще има доста включвания от тук нататък и от двата профила, и от моя, от Марк. От моя не. Ще оставим за тази вечер, тъй като не сме спали от традиана да снимаме да правим заради вас. За YouTube. Неделя очаквайте клип Неделя в очаквайте YouTube. клипа в YouTube, да, ще има сторита. Тези, които не са напоследвали в Instagram, последвайте на Апостолов 4 единици, Минчев Златомир и Маркича. Последвайте на за повече информация там, повече клипови и неща, които няма как. О, че те се възползват от тебе, че така правят. Ай, хора, лека вечер. Хубава вечер.